Търсиш онзи Pinterest уют, но в истинския живот. Това е килим Miracle Boucle и е абсолютен геймчейнджър. Този дизайнерски килим в момента е с 20% намаление и цената му за размер 1,40 на 200 е само 59,90 евро. Интериорните дизайнери са категорични. Буклето е тук, за да остане. Хората го обожават, защото придава дълбочина и 3D ефект на пода, без да изглежда натруфено. В съвременния дизайн доминират монохромните интериори – бяло, бежево, сиво, кафяво. За да не изглежда стаята плоска и скучна, дизайнерите използват текстура. Буклето създава игра на сенки и светлини заради малките си възли, което прави помещението скъпо и уютно, без да добавя натрапчеви шарки. На какви стилове пасва? На всичко! От чистия джапанди до органик модерн. Буклето напомня на естествени елементи – облаци, мъх или вълна. Този кафяв цвят заземява пространството и внася топлина. Но полиестер? Да, това е плюса тук. Той е устойчив на петна и е невероятно мек. Заради неравната си повърхност, буклето крие прашинки, трохи и следи от стъпки, много по-добре от всеки гладък килим. Това го прави фаворит за хора, които искат стилен дом, но нямат време за чистене на всеки час. Направи дома си уютен още днес. Килим Miracle те чака в 5 размера на Kilimikam.bg. Линкът е в профила.